Здравейте, Моторхец! Едно включване по средата на седмицата, всъщност не е средата на седмицата, петък сме, 21 април, 23-та. Така, преди да замина, набързичко само, преди да замина в гаража, да отида да си видя моторите, да ви покажа прогреса на градината, бъдещата градина. Така. Ето това са домакитата, които засях на 4 април. Мога да кажа, че разсада ми е на 98%. Ако не и на 100, 98, тук те липсват двечки. Забелязвам. Всичко друго е излязло. Така. Това са други разсади. Отгоре има подправки. Тикви. Както и да е. Тук в този леген си направим експеримент. Направо от магазина малки доматите. С... Както и да е. Няма значение. Направо разплёкано домати от магазина. Стиснато. Каквито семки има в него. Тойто е за готово. Тук още тикви. Тук разсадено домати. Малко чесън за зелено. Още доматчета отзад. Набързичко. Така, съответно и тук. Тук засях и ни ягоди. Правя си експеримент. Преди няколко дни. Искам да видя дали ще стане нещо от тях. Няма нищо. Съответно цветя. И някакви други обозначения, които не съм ги правил аз. Та така. Малко разсадено. О! Тук е имало още домати. Той не съм го забелязал. Появило се от някъде. Той са цветята. Бързо и съответно тук има една тиква, някакъв магданоз, някакви други подправки, теменушки, пак подправки, така, и тук са съответно пак някакъв вид тикви. И така, малко набързичко, но това е положението. В едно градинско видео мога да ви покажа за какво става въпрос набързо. То няма как да мине без това, бе. Най-вероятно, някои помнят. Стаята от миналата година, където имаш само. Ето тази. Ершестица вече би вътре. В момента просто всичко е изпразнено. И цялата стая, целият хол е пълен с моторчета. Имаме Z1000, Z900, ZRX1200, F6-тичка, Smoking Joe Honda, много рядък. И нататък има дъртаняни колекционерски кавазакита. Същия времено и там отзад. Това е. И Гарфилд се радва. Внимавайте какво си пожелавате, хора. По някой път мечтите стават реалност. Лягате и ставате с мотори. Откъщи излизам. Мотори. И на работа отивам. Пак при мотори. Да ми дойде къла в главата. Ама не се оплаквам. Кеф ми е. Айде лека. Градинарското стана пак моторджийско. Всичко добро. Чао ви. Неделя. След 2-3 дни пак ще има видео.